Честит празник на всички врачани. Преди 500 години сме се освободили от турско робство. Аз смятам, че това е най-чакания празник, който може да съществува в българската история. Преди 500 години сме се освободили от турско робство, а сега смятам, че трябва да се освободим от оковите, които са ни слагани 500 години в нашето съзнание, на нашия бит, в начина на решаване на проблемите ни, в начина на отношението ни между нас и себеподобните. Честит 3 март на всички врачани. Радвам се, че в този ден, в който оковите от ръцете на нашето население паднаха, мога да ви поздравя с най-българския празник. Желая на вас и на вашите семейства да бъдат живи и здрави и още по-щастливи. Преди 500 и повече години България се освободи от турско робство. Надявам се сега да освободим съзнанието си, обременността си от това робство и да вървим напред към европейските ценности и наистина да станем европейска държава.